правя един много бърз дисклеймър. Не искам да забравяте, че цялото това шоу, което сега ще качим, е само единствено снимано на лайв, правено на лайв, така че нещата може би ще ви се струват малко по-различни от всъщност каквито са. В едитването съм се опитал да оставя всичко нужно, така че да разберете правилно какво, как и защо се е случило, но все пак това са 24 часови водове, всеки един епизод е 24 часа клип, който е смален на около 1 час, така че ще ви помоля за разбиране. Ако някога нещо ви се струва странно, просто да го имате в предвид. Отделно искам да благодаря на всички, заради които този проект беше възможен, хората, които са ме подкрепяли през годините. Проектът според мен беше невероятен и стана точно така, както даже по-добре, отколкото очаквах. Всичко това беше възможно благодаря на всички сабскрайбъри в Kick, така че благодаря ви изключително много за това, още веднъж, че ме подкрепяте години наред и ви пожелавам приятно гледане, се забавлявате, а ето какво ви очаква и в бъдещите епизоди. Див няма, не може. Въпросът е верно, как ти Макет наистина. Не, тя беше... Не бе. Спомня ти много повече заслужаваш място, на което съм аз колкото аз, защото най-малко не паща кой е... Внимавай. Тръгнаха надолу всъщност към първа английска гимназия. Чуха взривове оттам. В момента, както виждате, не ни дал да продължим по улицата след тях. Не знам какво стана. Аз съм много голям брат. Ама чай, то сега нямам камера там. Здравейте, чат! В момента водите комуникация само с мен. Дани е заключен предварително и в момента не знае какво да очаква. Ще трябва да се изправи пред много предизвикателства и задачи, подбрани от вас. Ще бъде затворен 7 дни в пълна изолация, без телефон, без комуникация, без правото на избор. Всеки ден ще бъдат вкарвани гости да му помагат. Неговата задача е да въведе всеки гост какво се е случило до момента и заедно да решават загадки и да печелят игри, за да може да се измъкне. От всяка игра Дани и госта ще получават Hexcoins, с които ще могат да пазаруват в магазин. При всеки сигнал ще бъдат отключвани различни стаи и протоколи за изпълнение. Когато някоя игра не бъде изпълнена или не успеят да победят хакера, ще има наказания. Чата
посредством гласуване ще може да взима решения добри или лоши, които ще се отразяват на обстоятелствата, в които живеят гостите. От тук нататък вие имате контрол, вие решавате, вие избирате какво и как ще се случи. Добре дошли в къщата на хакера. Не. Приятно гледане! Брат, аз не знам сега, верно. Ехо, ало? Да бе, брат, имам само една цигара. Така. Аз съм си стар линджанин, брат, няма как да имам една цигара. Слушайте малко. Шоуто е фул шок, защото те се насъбрали срещу мене, разбирате ли? Идеята беше, че аз съм много пребан и трябва да филмирам много гости. Обаче после какво стана? Те ме филмираха мене 2 дни план, без аз да знам какво се случва. И сам тук ме наши... Не! Мерцедес нямам нищо, брат. Сега, слушайте. Има някакви неща, които са по моя... Какво? Не, това е ясно, да, стрима е 7-дневен. Не, те ме габрат в момента. Коя картина е на криво, браче, аз сваля не ме да... тя знае батъл как се е родила е на криво. Първо много се радвам да ви видя, защото не съм стримал от седмици. Тръгнах да правя някакъв проект, който ми го откраднаха в движение, продуцентите, продукцията. И малко ми се... как да кажа? Малко ми се е спекуло едното в момента, ама ще видим. Добре, няма значение. Сега тези неща няма да ги коментирам. Радвам се да ви видя, добре дошли на абсолютно всички. Даже ще се радвам да ви видя в чата, докато имам чат, защото по някое време няма да имам чат. То всъщност зависи от вас. Знаете ли колко много неща ще зависят от вас? Супер много неща ще зависят от вас, много неща ще мога да контролирате, да правите, да таковате. Надявам се няма да ми взимате достъп до чата, защото чата ще е единственото нещо, което имам в следващите 7 дни. Така, друго, което се надявам, че няма да взимате достъп е до цигари. Не, шегувам се. Така, какво да удължиш времето на стрима? Моля, това да не ти е някакъв събатон. Да, ще ме гледате как ходя до Кенефа, не се притесняй, брат. Виждам, че някой човека питате, явно ви е много интересно. Не само аз, даже има някои момичета, които са ни гости и тях ще ги гледат как ходя до туалетната, окей? Нема се пуши. Бате, слушайте малко какво става. Искам да бъда много честен. Дойде, братле, господин, няма му казвам името, Илонка се казва, братле, редактор работи. И 12 часа приеме вкарат тук, защото аз между другото съм от някакво време тук и нещо, съдейки по биологичния ми часовник, не сме точно на време май, ама да. И той решава да каже, ама чакай малко, ти ще имаш цигари вътре ли, бе? И 10 човека се обърнаха така, братле, и казаха, дайте да му го вземем. И така. Чат, виждате ли ме? Къде? От едно или две? Аз ще трябва също да свикна, разбирате ли? Искам да проявите някакво разбиране. Да мога да... Ами не, мисля, че значи, ако са запазили идеята ми с дневните цели, ако се напълни дневната цел, да, мога да има 24 часа без цигари, 24 часа без осветление, тук те хора като малумен. Вие мога да контролирате топлото и студеното. Мога да контролирате... Вие не знаете колко стаи има, и, нали, но да, и тия неща ще мога да контролирате. Ще мога да контролирате, както казах, осветлението, ще мога да ми взимате определени предмети и неща, пиене, определено ядене. Сега има някакви дефолт неща, които няма как да ми вземете, брат. Леба и беба. Но да, има много неща, които ще правите, но ще ги разбирате с времето, с което тече стрима. Така че това, което бих посъветвал всички е да не изпускате какво се случва през деня, вечерта. Ще има много неща, които за първ път правим нещо такова, за първ път се прави нещо такова. Ще има много неща, които се правят в движение и според мен ще ви изненадват изключително много. По-лошото е, че един пак Илончо се казва и той казва, че ще ме изненадва, но да, затова вече ще разберем малко в движение. Между другото, това е то хакер в момента, знаете ли какъв е? Той е като тия, дето ходите да питате чат GPT, какво да пише на момиче, братле. Той има същия капацитет, брат, този хакер. Литерали, брато. В смисъл, 5 пъти, брато, ми примигна чата. Оме, розово и хелче, брат, аз да не излизам с някоя момиче на среща, бе. Това беше много... Добре, няма да кажам повече такива неща, извинявам се. 2.
Ай, Викторе, къде не ми дигаш, брато? Една дестунка. Имам ли слепа точка? Ай, бълъци. Лека. Сега знаете ли кога ще ме вият? Ето мога да си пляскам дракона. Ей. Така. Дани, когато чуеш този сигнал, магазина е отворен. Можеш да минаваш от стая в стая, когато получиш звуков и светлинен сигнал. Така. Добре, имам си. Така, имам ви. Добре. Дани, не пипай нищо. Вие забравяте, че сте на моят сет. Само. Не, чакай. Да. Ало. Отиди до магазина. Така. Не. Какво става, чачета? Не. Казах, няма да обличам някакви неща. Няма да пуша някакви, да не пуша някакви неща. Не, няма такива, няма кой да те слуша. Така. Има изрични правила, които трябва да се спазват. Добре, за тъшака да се облека ли чата? В смисъл, то реално... Дани, облеклото е задължително. Ако откажеш лошо... Между другото, дилей чека как ми е? Много ми е важно технически някои неща да знам, разбирате ли? Това си остава моят стрим все пак. Окей? Нали? Капиш? Дани, не си по-хитър от хакера. Остави цигарите, които криеш, и вземи тези, които са ти дадени. Облеклото е задължително. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Между другото, нямам скрити цигари. Облеклото е задължително. Нямам скрити цигари в мене. Между другото, имам една цигарка. Даже аз съм честен мъж, брато. Защото единствен пример се опитвам да дам на хората. И това е да не лъжете чат. Винаги трябва да сте честни. Ето. Искам да внимаваш, брат, защото имам и нож. Не ми говорите. Само да ще говорите, вот. Така, какво да се събличам? Не. Аз съм отлюбен, какво си мисля, че не му лъжи в мене ли, брате? Какво ви ста? Ало. Дани, започваш с бойкот от твоя страна. Това е супер. Какво значи бойкот, бе, пич? Аз съм казал какво и как ще се... Илончо, ще стават големи проблеми. Така. Слушай ме само да ти обясна нещо. Слушай малко само да ти... Ехо. Ехо. С тия базици, нали знаеш какво става? Камери, мамери на гърба, правиш, че не ме виждаш? Дани, започваш с бойкот от твоя страна. Това е супер за хакера. Дани, аз не се шегувам. Облечи се. Принцип ще излезе, нали знаете? Трябва да сте много наясно, брате. Има някои шеги, дето... Ще ядете бой. Тия ще...
Чай, какво стана, бе, брат? Това не е така, бе, брат. О, аз съм много генгста, бе, брат. Това, ако ми бехте казали, че изглежда толкова яко, ще го облека първоначално. Облечи го цялото. Ей, шматка модел, прекаляш. Добре, така е мега генгста, бе, брат, не е ли? Чай, че се обкабелих тук. Ти не си гангстър, Дани, ти си заложник. Ще имате проблеми с мен. Да знаете. Това не мога да облека, бе. Как се облека? Айде, ще се облека първо. Много ми е топло. Добро момче. Ей, още не имам зъб, не ме е страх да захапа камерата, казвам ти ще превърта. Иска ли се още да ми се паща ръката? Дани, ти върна ли си всички цигари? Да, оставих я там с запалката. Тига бе, върнах я бе, ей. Върнах цигарата. Дани, аз знам, че имаш повече от една. Имам, защото ми дадох... Ей, Дани, тези в панталона. аз заклем се. Прати някой да ме джоби. Дани, отвори кутията до теб. Днес избрахте аз да си тръгна на тази вечеря, но съжалявам, златото не е в мен. Дани, Не ме напрягай, слушай малко, мапи щинга, слушай ме само право. Почвам да се изнервам. Така, ето. И какво? Аз имам нож, братле, и имам и кутия с цигари. Разбираш, аз съм безсмъртен. В смисъл, ясно ли ти е това нещо? Остави цигарите в магазина. Не съм подписал NDA и договор по принцип, за да ми дадат всичко това тук безплатно и студиото, в което снимаме на Опълченска 23. Никога не ги налазвайте да ми носите неща. Ама за това трябва да слушам, да, извинявам се, но иначе ще правя шоу. Дани не е в твоя полза, тя е при нас. Ти. Слушай малко. Значи, базици са базици, ама ще изляза и ще не ръгам, в смисъл да сме наясно. Сега, ако долу, докато взимаш цигарата, спокойно. Това не е събота, всеки ден да ви казвам, утре чакайте бобката. Дани, не можеш да тръскаш в капачката на водата. Не е културно. Какво значи не е културно? Ама в Кенефа няма камера. Слушайте малко, Кенефа е нормално да е единствено място, което няма камера. Напълно нормално, защото имам гости, които са момичета. В смисъл такъв няма как, няма шанс, no shot. Да, Илончо иска да ме ебе. Ела ще се събудя и ме наеби да го еба. Най-добре е да ги спреш, защото тук цигарите са в кът. Дали това е културно според теб? Защото мен не ми се пуши, аз ако искам мога да спра да ги пуша. Са. Дани, играл ли си някога на кораби? Бил съм капитан на... Не. Не съм играл на кораби, играл съм на танкове. Такова дето... Сеща ли се, чат, играли ли сте танкове? Ще трябва да играеш. Ти не ми казваш какво ще правя. Играли ли сте танкове, чат? Дето сядате двама много малки като деца и на един лист и всеки си правите линия по средата и ето си рисувате танкчета, брат. И като стреляш по неговите и бележиш така яко да се отпечата мастилото и лепите хартията да видите къде удра. Сеща ли се? Фончо, заклеям се, сега ако ми кажеш не можеш, брат, ги спирам. Няма шанс. Няма шанс. Между другото, редно е. Аз верно не мога. Или мога. Що па да не мога? Да пробвам ли? Бата, пуши ми се, две не виждам. Когато чуеш този сигнал, трябва да отидеш в стаята за игри. Давайте ми пистолетче гърма. Разбрахте ли, чат, когато чуете този сигнал, отивате? Окей? Ама аз не знам как си играят кораби, бе.
играя тук с куклите. Моя кукла Барби, колко те обича. Бате, представяш ли беха оставили кукла Барби, ще тук да изпотош всичко, брат, казвам ти. За тебе да пея, моля, ти коя беше, бе? Аз имам жена, ама тя не знае. Не мога да говоря за такива неща. За нас, бате, вие откъде се появявате една по една? Какво ви става, бате? Ей, хора, имаме тук да сте интерактивни, бате. Дани, играта започва. Трябва да нацелиш всички маркирани полета от мен. Това е като такова, бе. Чат, това като мини ли е, да или не? Това е като миничките, нали? И аз твоите. Чат, къде да си направим кораб? Чат. Трябва да направиш 3 двойни кораба и 1 троен. Нали така, бе, чат? Бате, виж какви плътноходки имам. А това що ми пада, бе? Я чакайте малко. Ти не си гангстър, не го забравяй. Не мога да го облека. Търка се в микрофона, технически е невъзможно, виж. Стрелям. Не ми пука. Абе, деби. Чак па и ати дилото има, бата, а? Еле, вие да не викнахте някой момиче да води тука. Чак па вика не ми пука. Като не ти пука, напрямаш по въпроса, бе. Ме облече, D4 ще удара. Ама, аз как ще ти виждам твоето дали... Ама чакай малко ти. Да, ми оцели, бе. Сега съм аз. Добре. Значи като оцеля не съм пак аз. Добре. И си избирам А3. А3. Не, никой бате. А5. Чат, вие помагате ли ми или ме скамвате? Пак ме оцели. W, чат, бе! Добре! Аз и знаех, че вие сте с мене, не срещу мене, бате. Избирам Б2. Оцелваш ми единия кораб, брат. Ама той потъва ли целия са или потъва наполовина? Ето, почна да гори. Добре, гори и има пушък, ето. А6. О, не забори ми първият кораб. Демек му остава то. 3 попадения. Чакайте малко, чакайте. А5 и 6. И аз ударих D3. Демек той сега трябва да е на... Сеща ли се? Сеща се, нали? Демек тук е имал един двоен, щом съм съборил кораба. Избирам Г2. Бълъка явно не гледа стрима. Нема никой, батко. Бат, всички българи мазим А1, брат. Стига. Моля ви, стига. Стига сега, стига. Бат, кажете ми един дет харесва А1, брат. Следващия ми удар е А1. Ебал съм го. Да ни избирам Б5. Б5. И ти четеш чата, помях. Б5. Оле, вижте на флагчето какво пише. К за краси. Пожар! Скачат хора от... ето, виж. Хората плуват. Оцели ми един кораб в средата. Ти си на ход. А1! Гигабитов интернет. Само сега, за 23 лева на месец, първите 2 години от договора. Шегувам се. Те страшни помяри на едното. Пах ти няма един читав интернет, брат. Има, моя. Но след 3000 години разправя. Оцели ме. Добре, Б1. Дългия. Ама не кораб. Айде! Б1 не, А1. Педераските ти работи, кай наприх се малко на ударен. Не съм, не го чух. Потопи ме. Пак ме фана за дългия. Ама не кораб, защото той е късия. А2 лудко. Не оцели.
Не слушай. Избирам D6. D6. О, брат, оцели ме. Оцелваме. Коранга. Коранга. D6. D5. Да. Главестия. Б2. О, гроше. Оцели ме. Д4. Да ти го начепим. Не ми пуша, огньове хора. Майката си е бал, оцелиме. Г3. Не, Г4, Г4. Избирам D3. Ма ти ме подпокава едно по едно, не, това не е честно. Гледал съм ДГ и не е паднало потънал, значи е троен. В3. В3 да ти. Извинявам се. Оцели ме. Това ти чат, само аз не се струва малко... Не както трябва това цялото нещо, или? Свали третия ми кораб. Трети? Много си добър. Сега е мой ред. Това нещо почина да не му е толкова хакерски гласа. Бъртлеско, прическа си, ще излем. Чакайте малко. Избирам D1. Монтана. Истински брат. D1. Г2! Оле, чат, първото колело ще е много смешно, брат. Там има много тъмни. Удари ме. Ще те ударя, нямаш проблеми. Избирам G1. Цървулски. Потопен. Ще се доверя на чата. Като малък, знаете ли, че бях в Г клас, бе? Наскоро даже си говорих с един съученик. То съученичка, да не е съученик, ама. И не познавам никой друг от класа си, брат. Бах ти тъжното. Г3. И пропусна. Едно ли е било, бе, брат? И избирам G2. Не вярвам на хилядцата, бе, брат. Всички спанаха, бе. Кобрата фана. Г1. Браво, оцели ме. Добре. Това демек ти е? Кой кораб? Чат, кой кораб е това? Свали последния ми кораб. Айде! Давай от тавате! Ево, Монтана истински брат и другите ето бехте чести. Сванахте ли концепцията? Може да помагате, може да пречите. Бах! Дани все пак спечели, заповядай в хола. Дани, ти си умно момче. Мерси, знам. Нали осъзнаваш, че хакера вижда всичко? Тази игра беше, за да тествам твоята наблюдателност и логика. Аз виждах твоята дъска през цялото време. Тази игра беше безмислена. Еба ти гаврата, брат! Ево! Какво значи безмислена, демек? Монтана, аз спечелихме курец! Чакай, не, има нещо, чат, има нещо. Сега можеш да отидеш до магазина и да видиш какво можеше да получиш като провизии за тази вечер. Какво значи, какво можеше да получа? Аз спечелих.
Не бех готов, върни се, сега съм. Що ми взима шапката, бе, брат? Заключено е вече, имаше поп с кола, чудесна вечеря. Шапката ми. Слушай малко, брат, не бех готов за тебе, ще тренирам, казвам ти. Този път съм добре. Ела да пробваме пак тая игра. Нямаш шапка, вече не ти трябва. Изгабриха ме на стего, брат. Аре, Монтана, ние сме, брат. Ние сме, брат. Демек тази котия за пепелник, така ли? Дани, какво ти се пие или яде в момента? Чиваще. Това е трап карта. Да. Ама аз точно не съм пошил, бе, баче. Чувал ли си за Ван Гог? Как си с рисуването? Горе-долу мога да рисувам. Чата, аз съм ви показвал. Мога да рисувам кръгчета, квадратчета, правоъгълници, прави линии. Прави линии на криво. Нека проверим. Това го знам. Значи игра. Нарисувай ми един красив кон жеребец. Сега ще ви изненадам, чат. Вие не знаете моята скрита същност. Като бях малък, всички около мен употребяваха наркотици. Аз рисувах. По този начин избягах от свет. Шегува се, бат, никога не съм рисувал в живота. Някакво стана ти. Кон. Той се да танцува, брат. Чай сега рисувам сериозно. Бате! Аз акчели съм много луд, бе, брат. Това ще прилича на кон, верно, бе. О, чат, сега знаете ли какво ще стане? Вие ще оценявате, брат, кон ли е, не е ли кон. Майка, извинявам се. Искам да ви кажа, че си е доста кон даже, брат. Много е кон. Има Адамова ябълка. Коня. Фанах го, чакайте. Фанах линията, стойте. Брат, много ги рисува момчето, бе. Той това кон е наркоман, бе, брат. How was your day? Glad you could join us today. Now time to wave. Той е наркоман, този кон. Не, бе, добре, какво му? Много хубаво рисуваш кон, направи един автопортрет. Какво да направя? Автопортрет? Автопортрет, какво означава? Кола? Чат, кола ли означава? Не гледал си го? Прилича на принц Чарлз. Чакам да нарисуваш автопортрет, ако искаш да вечеряш. Чакай, правя юзди, бе. Почнах. В противен случай няма да вечеряш. Почнах, бе, луд. Не съм бегал, луд. Я виж какво лице тръгнах да рисувам. Ти не си виждал такова даже. Как да се нарисувам себе си, брат? Ама аз не се знам как изглеждам на това. Как да се видя на 3D с? Мога да рисувам Пеевски, ако искате, така. Шегувам се, извинявам се. Ето малко верно как се рисува. Аз не знам как се рисува автопортрет, брат. Никой не съм рисувал. Не мога. Това ми е най-доброто, което мога. Верно малко храна с парух. Нахрана с парух малкия брат, бе. Стига. Стига, това е най-доброто нещо, което мога да рисува един стримър, брат. Дани, ти наистина си един Ван Гог, спечели си провизии.
Тъшак си наприте с мене, брато. Тъшак. Верно ме наприха затворник тия, брат. Това буквално е една... Заповядай в хола. Ти ми как е заповядам? Питам чата. Боб, братле. Вие осъзнахте ли току-що какво се случи? Илончо много ще го псувам, Илончо. Осъзнахте ли току-що какво се случи? То Боб да си го сипвам ушията ли, бе, братле? Една вилица, нещо, не имаше ли? Какво да го правя, брат? Да го пием с кенчето, братле? Ти си умно момче, ще го измислиш. Бе, това е хубаво, бе. Ма това е вода, бе. Чачета, вие вечеряхте ли? За филията искате ли да разберете нещо? Филията е на камък, брато. Бата, филията е на камък, бата. Бата, аз тъпли съм, брато. Бах ти простия, бате. Бата, аз не мога да съм такъв неандерталец, брато, честно. Бах ти глупака, брат, честно. Боже, господи. Сами е добре. Чат, ще си прекараме quality time. Радвам се, че ти харесваш, ще останеш дълго. Ако става това почна много капе, бе. Да, стрима няма спира и през нощта. Точно така. Стримаше 26/7 дни. Преди бях ви казал, че повече никой няма стримам повече от 24 часа, ама тогава бях женен и ме интересуваше. Сега вече ме боли кула. Какво изпуснах? Коло. Колелото ще е след малко, сега имам малка изненада за теб. Колото работи така, чат. Има едно добро, едно лошо нещо. Шумяв? Не, няма шанс, момчета. Не. Да, слагам, демек. Вземи тези неща и си ги служи. Така. Служи си маската на очите. Ама първо трябва да се вържим. Слушай, брат. Ей. Да. И? Накъде? Кажи нещо, бе, луд. Гледаш. Така поне мога да дишам. Дани, следващата игра може да бъде голям плюс за теб. Така, моля да светнем лампата, или? Абе, тук защо е 40 градуса? Вие не сте гласували Не нещо? може. Защо? Вие не сте гласували нещо, бе? Тук не се диша. Не мога доза игра.
проблеми. Бате, заклем, ще ме багна за ръза при да си тръгне. Играта е следната. Трябва да познаеш 6 от 10 предмета, за да спечелиш. И да са свързани очи и ръце. Свързани ръце, как под... От какво? Какво? Дани, пред теб има маса. Бате, им чуш, че някой ми диша във врата, брат. Той ще станат големи проблеми. Трябва да познаеш 6 от 10. Какво става? Добре, аз това знам какво е. Що ме гали? Абе, брат! Ей! Това е катана. 100%, тази си я познавам. Добре, че са ми вързани ръцете, иначе този от мен умира. Аз му усещам, чакайте, брат. Премести се, бълче, страх, нали? Какво е това, брат? Винаги съм ще чул много гадно, като не виждаш и те пипат някакви неща, брат. Това салфетка ли е, брат? Брат, това е мокра кърпичка, брат. Брат, превръзка ли е това? Парче, плат някакво. Нещо, бате, мокро е, фак. Добре, продължавам. Охо! Добре, извиняй, Вилица, това Вилица. Извиняй. Стигаме Галия, е луд. Охо! Дани, ще ти дам преднина. Така, това е ключа на Мерцедес. Вилица. Батерия. Това е катаната. Това беше мръсния ми чорап. Сериозно ли е чорап? Няма шанс. Няма как това да е чорап. Няма шанс това да е чорап, брат. Това е за чорап. Вилица, катана, ключ за Мерцедес. Минаха ли 10 минути, как съм казал каква кола карам? C43 AMG или е за GT-то новото, не знам, още не сте го виждали. Един от двата ключа е с дистанционното за гаража. Това е катана. Така, вилица, мръсен чорап, това ни е предината. Какво е това, бе, брат? Как ме пипна, мамичката ти. Имам добра новина за теб. Това е такова. Тия... Сещате се? Това не знам как се казва, човек. Това е слоница, бе. Нали? Да. Това пак ли е... Тия ръце ги ползвам да ям. Пати, какво става, бе? Това ме преследва, бе. Добре, това е вилицата. Батерията. Ключа. Катаната. Чорапа. Солницата. Аз май ги познах, бе. Всичките са това. Това е играчка от Kinder. Това е някой от играчките ми, брат, 100%. Не знам дали помните, няма да казвам имена. Събирахме играчки от Kinder и аз продължавам да събирам. Ей така просто. И това май ми е една от играчките. Защото катаната е моя, ключа е моя, всичко е мое. И щом се разглавя на две части е това. 100%. Айде, постарай се малко. Пепелник. Какво се постарава? Аз ги познах всичките. Пепелник е това. Това е такова, бе. Скотч. Големото алуминиевото тиксо. Или е това, или е някакво такова пак. В смисъл, или е хартиено тиксо. Двете. Добре, това какво е, бе, бате? Ако познаеш и последните две, наградата ще се увеличи. Последните две. Добре, това не знам какво е.
Някъде трябва да има още нещо. Знаех си, бе готов да те посъка от. Добре, шапката ми е предпоследното. Добре, това е, не знам, това е някаква... Това е паяк, да, паяк е това. Това е играчка на паяк. Това е спомен от 48-часовия стрим, в който аз и чата изживяхме Senua Blade, Hellblade 2, всъщност при излизането на играта. Много яко, че сте го намерили. Не знам откъде между другото сте го намерили, но това е един от проповедите, ползвах да виси от стената. Това става много яско сантиментално. Катани, шапки, работи, играчки. Какво става, бе, лутей? Така. Ей, тебе нямате пусека, да знаеш. А, брат, двама ли сте, бе? Вас и векев да ме опипвате, брат, аз съм сигурен. Дани, спечели си награда. Така? Генгста shit. Аз ли няма спечеля, бе, брат? Ние спечелихме още на корабите с чатата, убихме лут. Сега ще бъдеш отвързан. Така. Та ме заприх цигарка за първ път 4 часа, вие ме викнахте тук да си гледам солницата. Махни маската. Отиди в хола. И да не си се върнал нещастник. Ще те би то. Еле! Това вече, това чат закуска за шампиони между другото. Казвам ви, едно или две чата, едно или... Така, разполагаме с бутилка вода, чат. Консерва Боб за пепелник. Чакай, аз имам пепелник, бе. Помоля за едно коще за буклук, защото да ми е чистичко тук. След малко те очаква колелото на късмета. Бъди търпелив. Какво криеш там, Дани? Аз нищо. Стига, бе, батко. Нищо не крия. Това са моите първи, дето вие ми ги дадохте. Просто правих тук пепелник, говнярска работа. Нали, сега си ги пазя там да не се смачкат. Бат, той е ненормален. Все едно се надрусал, гледайте. Барабаниста в 11, бат. Готи, какво става? Не виждам, че престоя тук ти се отразява добре. Даже съм много добре от тебе, мерси. Нещо, биричка, моля с въстъците. Дани, за да видиш, че съм добронамерен, ще те оставя да си изпушиш цигарата. Демек няма да му остави. Дани, казахме, че има колело, обаче ти знаеш ли за него? Хайде да видим колко си подготвен. О, не, сменили са колелото. Не. Изтролихте ме, нали? Това беше тест само, нали? Монтана, нали беше зад мене, бе, брат? За 50 кинта веднага обърна дуспата, а? Не. Добре, сега няма как да... Един час трябва да седа тук без чат и без нищо. Това избра чата, Дани. Да, скъпи, ще прибера покупките. Качвам се да карам аз. Ти си пий уиски. Добре. Пиян на помяр.
Минаха едно 10 минути, бата, аз вече не знам къде се намирам. О, на тъмно много болят очи обаче. Това ще е много гадно. Надявах се изолатора да се падне, докато има някой друг. Да мога да... Набодох се. О, това сигурно е наградата ми за стримане на годината. О, това сигурно... Не, ще го не се стига. Какво правя тук, брат? Мога да размишлявам над живота. Дани чата се погрижиха да ти е комфортно. Сега ще бъдеш изкаран от изолатора. Защо ме слагаш да си седам? Не мога ли да седна там? О, колелото пак. Не! Fortune Wheel! Тролите, нали? Тролите, нали? Тролите ли ме, брат? Тук що се знах? Това е нагласено, бе. Гласуване на чата. Дани, понеже съм пич, ще завъртим колелото отново. Добре, две еднакви неща, едно след друго не може пък. На. До сега съм бил в едни багажници, едни работи. И съм много забъркан. Още ногтите и сега чакам да порасна, обаче постоянно ги пипам и ги чопна. Какво? Малко ме е самото в тази стая. Хол, бе, брат, то няма хол, има двама трака и картина, бе, брат. GPS-а не ме намира. Добре, бе, как се слага този чаршаф, бе, брат, аз съм олигофрен. Кой иска да идва? Аз съм Каспар. Това, че аз не съм остатън, значи, че утре няма ви запукам с маските всички. Дай! Просто, бе! Да, но се... Там, брат, аз съм Ван Гог. Да. Ай, подуши. Ай, подуши. Ясно, брат. Окей. Айга! Добре, защо пада толкова с лесно, бе, брат? Де ще бягаш лиске, де ще бягаш лиске, де ще бягаш лиске.